أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Унези хора, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал блага вест за рая, в тях един беше Умар. Аз Абу Муса каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с него в градините на Медина бях в една градина. Един човек дойде и той каза, че да отворим вратата. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, отворете врата за него и дайте блага вест, че той ще влиза в рая. Ние отворихме врата, какво гледам, че Хазрат Абу Бакър стои. Аз дадох тази блага вест на него, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал за него. Той каза алхамдулилlah. След това един друг човек дойде и той каза да отворите вратата. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, отворете врата за него и дайте блага вест за рая. Аз отворих врата и гледам, че Умар стои. Аз дадох, казах на него това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, и той каза алхамдулилlah. След това един друг човек дойде. Той каза, отворете вратата. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, и отворете врата и дайте блага вест за него за рая. Въпреки това, че един проблем, който той ще има, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, дайте блага вест на него. Въпреки това ще има един проблем. Какво гледам, че той е Усман. Аз му казах това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен. И той също каза алхамдулилlah. След това каза, че да искам помощ от Бога, да Бог да ме пази от проблемите. Хазрат Абдурахман бин Ауф каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Бакър ще влиза в рая, Усман ще влиза в рая, Умар ще влиза в рая. На трима каза, Али ще влиза в рая, Талха, Зубейр, Абдурахман бин Ауф, Саад бин Аби Вакас и Саид бин Зайд. Абу Убайда бин Джарах ще влизат в рая. Тези всички. Аз Абу Хурайра каза, един път ние бяхме при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз заспах. Аз гледах, че съм в рая. И какво гледам? Една жена прави абдес на една крепост. Пита кой? Хората казаха, този крепост е за Умар бин Хаттаб. И знаех, че слушайки, аз Абу Бакър беше там, аз Умар беше там и той заплакал. Каза, че аз ще правя гайрат с вас. Вие защо се върнахте? И
щяхме да дадете благослови. А то Сейд Худри каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в Илиджин някой ще гледа в раята и раята ще блести с неговото лице. Абу Бакр и Умар са от онези. И колко хубави са тези двама. Аз Абдулла бин Масуд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, и един човек идва при вас от рая. Абу Бакр дойде, след това от хората на рая идва втория човек, Абу Умар разилата анху дойде. И в една традиция пише, аз Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за Абу Бакр и Умар, че тези двама Абу Бакр и Умар, те са главите на всичките хора, освен пророците. Те са глави на всичките хора в рая. След това Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Умар бин Хаттаб са звезди в рая. Умар разилата анху за неговото величество. В една традиция пише, така има от Акба бин Амир каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ако след мен има някой пророк, той щеше да има Умар бин Хаттаб, че веднага след мен. Иначе за обещания Масия и Махди, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той е Набиулlah. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Умар мухаддас, на Айша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, наистина в първите народи бяха мухаддисин. Ако в моя народ има някой, то е Умар бин Хаттаб. Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, първи народи, които бяха, в тях бяха такива хора, които мухаддис бяха. И ако някой има в моя народ, то тогава той е Умар. Мухаддис са онези, на които получават откровение на Бога. Те са мухаддис. Бани Исраил, които бяха, в тях има такива хора, с които Бог говореше. Освен това, че те са пророци, и така и в моя народ, ако някой има, то е Умар. Обещания Масия алейхи салам каза, Бог винаги и с знат си говори, и колкото има сила, той дава едно име на другия, който сърцето на Ибрахим става пари Бога Ибрахим, който има сърцето на Умар Фарук. Той е до Бога като Умар Фарук. Вие не четете тази традиция, че ако не има мухаддисин, с който Бог говори, тогава той е Умар. Тази традиция означава, че мухаддисия свърши до Умар. Не е така. Това означава, че онзи човек, който в духовността е като духовността на Умар, той ще стане мухаддис. След това каза, аз имам откровение с това от Бога. Ти си с теб Бог говори и ти си като Фарук. Както преди в един проповед казах и от другите проповеди, че Умар и каза, че да събираме Корана. Тук искам да разказвам във времето на Абу Бакр в битката Ямама 70 хора, които наизуст знаеха Корана, хуфаз, бяха мъченици. На тази традиция пише, че когато в Ямама
тези хора бяха мъченици. Абу Бакър извика на мен и там беше Умар. Абу Бакър каза, Умар дойде при мен и той каза, в имамата много хора станаха мъченици и аз имам страх, че да в другите битки да не станат мъченици хора, които наизуст знаят Корана и ние трябва да събираме Корана на едно място и аз че вие да се събирате Корана. Абу Бакър каза, аз казах на Умар, Умар каза да се събираме Корана. Това Умар каза на Умар, аз как да правя такова нещо? Това пророк съвсем не е правил. Умар каза, кърня се името на Бога. Това е много добра работа. Умар Бакър каза, много пъти той каза на мен, докато Бог отвори моята гърди за това. Аз сега това мисля, че трябва да събираме Коран. Тогава Зайд бин Сабит започва работата и преди разказах тази тема. Умар знаете, той наизуст знае се Корана, муслиман каза. Абу Убайда каза, че от мухаджирин сахаба на пророк саллаллаху алейхи ва саллям тези са, които наизуст знаеха Корана: Абу Бакър, Умар, Усман, Али, Талха, Саад ибн Масуд, Хузайфа, Салим, Абу Хурайра, Абдулlah bin Saib и Абдулlah bin Умар и Абдулlah bin Аббас. Така казва, че някой откровени бяха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Заради близостта на Умар и тези откровения има за муафкат в сесията пише. В три неща има еднакви откровения и когато гледаме в сесията, те стават 7. Сахих Бухари, една традиция за Умар пише, Хазрат Умар каза в три неща, че Бог е съгласен с мен. Аз казах на моя пророк, ако мястото на Ибрахим стане за място за молитва, този стих беше за заповед за хиджаб. Аз казах на моя пророк, ако вие даете заповед на своите жени за хиджаба и добри хора идват, тогава тези стихове дойдоха след това. Жените на и станаха еднакви и аз казах на тях, на тези жени, където моята дъщеря беше, ако пророк се дава развод на вас, и аз надявам, че Бог ще даде по-хубави жени. Това този стих беше откровен. Много близо, че ако пророк даде развод на вас, то техния Бог ще даде по-добри жени за вас. В Сахих Муслим пише една традиция, че Ибн Умар каза, че на три места аз съгласих Бог за Мухаммад Ибрахим, за хиджаб, за пленници на Бадър. Тази традиция не е правилна. Аз Муслим Ауд Разилатарано много говори, за Ширем също пише, че царите опитни хора също писаха, че наказание за пленници на Бадър, това не е правилна традиция. Аз разказах преди тази тема. Весе и муслим за Умар не води джиназе на лицемерите. И това е от Корана. Ибн Умар каза, когато Абдулlah бин Абу бин Сулун почина,
неговия син Абдулла бин Абдулла, пари пророк Асалам дойде и помоли, че дайте ризата си за него, че той да даде кафен на своя баща. Пророк дал своята риза. След това той помоли, че да водите джаназе намаз. Тогава пророк отиде да води джаназе намаз. Тогава Умар стана и взе дрехи на пророка и каза, че дали вие водите молитва, че Бог забрави на вас да води молитва. Пророк каза, Бог дал позволение на мен и каза, че дали да търси прошка за тях или не. Ако за седмица се искат прошка, каза, аз повече от 70 ще рецитирам истигфар. Умар каза, че той е лицемер, но пък съм води на тогава Бога дал този стих. От лицемерите няма да водиш молитва на тях и да не се молиш на техния гроб. Умар в Сунан Тирмизи пише, от Умар бин Хаттаб се моли, о мой Бог, за дал заповед за алкохола. Този стих беше, че те питат за алкохола и за другите неща, че те са имат грехо, те са грехове и имат и полза, но грех е по-голям от полза. И когато рецитираха той се пред Умар, Умар слушайки, пак каза, о мой Бог, че с ясни думи дал заповед. Тогава стих в Ниса дойде, че онези хора, които вярвате, да не приближавате до молитва, когато вие не знаете какво рецитирате. След това му дойде и четоха този стих. Пак каза, че Бог, че с ясни думи дал заповед за това от Майда стих. Дявол иска, че чрез алкохола и другите неща да имате станете врагове и да вие да не съпомнавате своя Бог. Дали вие така ще вършите? И когато рецитираха този стих пред Умар, той каза, че ние ще спираме от това, ние ще спираме от това. В сесията от тези неща, освен много други неща написаха, Анама Сюти, за 20 неща той каза. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, аз Умар, разятарано, знаете неговото място, колко велик беше в последователите понякога, както той искаше, Коран идваше. И за него тази традиция има, че дявол тича далеч от Умар. Ако след мен имаше някой пророк, той беше Умар. Трето това, първите народи имаха Мухаддас. Ако някой на този народ има Мухаддас, той е Умар. Умар в битките, каквото той посветваше, и пророк съм приел тези свети. Затова има традиция, че са Урера или Саид. Амиш каза, че един бете от тях, когато битката Табук беше, хората имаха глад. Те казаха, че нашия пророк, ако вие ще ни позволите,
ние да колим нашите камили и да използваме маслина. Пророк каза да. Тогава Умар дойде и помоли, че нашия пророк, ако така ще вършите, тогава няма да имате камели и хората да докарват другите неща, които те да ядат и за тях да се молите за беркет. И Бог ще сложи беркет в това. Пророк каза да, това е правилно. Пророк каза, че сложите кожата и сложиха и каза, че каквото вие имате за ядене докарате, че някои малки неща докараха, форми и хляб и така имаше малко храна, че пророк се моли за беркат и каза, че вземете в своите тенджери. Те взеха в своите тенджери, докато всички тенджери бяха пълни. Иските ядоха и станаха сит. Това пророк свидетелствам, няма Бог освен Аллах, и аз съм пророк на Бога. И онзи човек, който без съмнение и ще се срещне с Бога, той ще влиза в рая. Това пише в Муслим. В Бухари така пише. Язид бин Абу Убайд от Салма бин Акбар разилата на него каза. Той каза, в пътуване хората нямаха храна и те нямаха нищо. И те при пророка Сърсърм дойде за позволение да колят камили. Пророк позволи. Аз Умар се срещна с тях. Те казаха на Умар. Умар каза, след камилите какво ще ядете? Умар отиде при пророка. Каза, че след камили какво те ядат? Пророк Сърсърм каза, кажете на хората, че всичко да откарват каквото те имат. След това пророк се моли и дал беркат за това. Докара техните тенджери, хората взеха своята храна. Докато те взеха, пророк Сърсърм каза, аз се свидетелствам, че няма Бог освен Аллах и аз съм неговия пророк. Как започва азан, зов за молитва, аз Умар гледал сане, Муслим Ауд разилата на каза, че откровение Бога получил последователите. Във времето на пророк Сърсърм, Абдулла бин Зайд беше последовател. Бог каза, че чрез откровението учи азан. И пророк Сърсърм гледа на него, че мусулмани да зовят. След това в Корана също дойдоха тези това нещо. Умар каза, аз учих този азан от Бога, но аз мълчих за 20 дни. Затова мисля, че един другия човек каза тези неща на пророка Сърсърм. В една традиция е, че един ангел дойде и учи този азан. Аз не бях заспах и малко бях събуден. Сунан Тирмизи пише, преди разказах, но тук искам да разказвам отново. Последните думи разказват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че колко беше важен този сън на Умар при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Зайд каза от баща си сутрин. Ние дойдохме при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз разказах своя сън, пророк каза, този е истинския сън. Отивай с Билал. Той има висок глас. Той разказва и каквото Бог каза на теб. И той да зови тези неща. Абдулла бин Зайд каза, когато Умар бин Хаттаб слуша азан за Билал. Умар дойде при пророка Сърсърм, тичайки дойде и каза, о пророка Сърсърм, клянем се името на Бога, който ви изпрати за истина. Аз също гледах това, както той каза, зови азан. Пророк Сърсърм каза, цялата хваля за Бога, това е истина. Сега повече истина дойде наяве.
уважение за пророк Салам, как Умар уважаваше на пророка, какво място беше за пророк Салам. Ибн Умар разилата рано, но каза, че Ибн Умар беше в пътуване с Умар, като Умар яздеше на една камила, който беше много силна камила и напредваше пророка Салам. И баща казваше на Умар, Абдулла, пред пророк Салам не напредвай твоята камила, не трябва да напредват пророка. Пророк Салам каза на Умар, че продай на мен. Аз Умар каза, че това е за вас. Пророк Салам купи това. Пророк Салам и след това каза, Абдулла, сега това е за теб, каквото иска да използвай. Да, това подарък на него. Аз Анас бин Малик каза, че пророк Салам след залез дойде и след обед дойде и се моли Зухр намаз и каза, че много голями неща има. Ако някой иска да пита, каквото ще питате, аз ще ви отговарям. Докато аз стоя тук, хора много плачеха и пророк Салам много пъти каза, питайте. Това Абдулла бин Хузафа сами остана и каза, че кой е баща ми. Пророк Салам каза, Хузафа. Много пъти каза, питайте на мен. И Умар стана, че ние сме доволни, че Бог е нашия Бог и Ислам е наша религия и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е нашия пророк. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след това каза, и че рая и ада представиха пред мен и не гледах такива неща преди това. В Бухари пише една традиция. Абу Муса каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям питаха такива неща, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям не харесал. Когато много пъти питаха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям досвал. Каза, питайте, каквото искате да питате. Тогава човек каза, кой е баща ми? Хузафа е твоя баща. Сега другия стана, кой е моя баща? Каза, че Шайба е твоя баб, че Салим свободен, който Умар гледал в лицето на пророка, каза, че пророк саллаллаху при Бога, ние търсим прошка. След това в Бухари има друга традиция, пише, от Зохри пише, каза, Анас бин Малик каза на мен, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза навън. Абдулла бин Хузафа стана. Той каза, че ме баща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, кой е баща ми? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, твоя баща е Хузафа. Саллаллаху питате. И Умар на крака стане каза, че ние се радваме, че Бог е нашия Бог, Ислам е нашия религия, пророк саллаллаху алейхи ва саллям нашия пророк. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям мълчи. Аз Абу Катада Ансари разилата рано има традиция от него, че от пророка саллаллаху питаха за постията му, че пророк саллаллаху се ядосва. От Умар каза, че Бог е нашия Бог, Ислам е нашата религия и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е нашата пророк. И бейт е истинския бейт, ние се радваме за това. Но Сахих Бухари беше друга традиция. Умар един път дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това пророк саллаллаху седеше на едно велико място. Умар каза, аз се дойдох при него и какво гледам, че той леже на едно легло и няма друго нещо. Да, има знаци на гърба на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше, където има лиса от форми. Аз гледах на пророка, къде се имате Бога.
че нямаше малката кожа. Освен това, казах на пророка да се молите, че той даде пари на вашия народ, защото Фарс и Румите много пари имат. Те имат съвет. Те не се молят на Бога. Пророк съм седеше, пророк съм каза, синът на Хитаб, дали до сега има съмнение, те са такива хора, които техния живот, който те получиха това, което те искаха. Аз казах, че да се молят за мен за прошката. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, един път Умар разилата анху отиде при него, пророка гледа, че къщата е празна. Той лежи на една на легло и занаси на това легло има на гърба на пророка. Това Умар просто плачеше и каза, че Умар, защо плачеш? Умар каза, че гледайки вашите проблеми, аз плача. Кайсар и Кисра, те имат много удобства и вие имате тези проблеми. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз не искам нищо от този свят. Аз съм такъв пътуващия човек, който пътува на една камила и на обед, когато проблем има, той за малко нещо, той стои под едно дърво и след няколко минути пак той пътува. Една случка има, в която пророк саллаллаху алейхи ва саллям Умар каза за молитва. Умар каза, аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска позволение за умра. Пророк се позволи на мен и каза, о моя брат, в своите молитви да събълнавиш на мен. Аз Умар каза, че те бяха такива думи, ако срещу това целия живот да имам, няма да имам радост. В другата традиция беше тези думи. О моя брат, че да се молиш за мен. От Умар разилата анху с пророка саллаллаху алейхи ва саллям колко имаше силна връзка. В тази случка ние знаем, преди разказах в един проповед. Но това Айша разилата анха каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, слушайки това, Умар стана и каза, че кланя се името на Бога, пророк саллаллаху алейхи ва саллям не починал. Айша каза, Умар казваше, кланя се името на Бога, в сърцето дойде това, че Бог ще го вземе, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че да режи на ръце и на крака на някой човек, Абу Бакър дойде. Той рецитира стих от Али Имран 142 и каза, че Умар разбирай това и тогава свърши тази тема. Затова Муслим Ауд разилата анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, смъртта на пророка и последователите разбираха за това, че всички пророци са починали, за това, че на смъртта на това за Умар мислеше, че той е жив и пак ще дойде. И той имаше толкова силен доверие това, той искаше да убива на този човек, който срещу това да разказва. Абу Бакър Сидик, когато дойде, и той пред всичките последователи рецитира, че Ма Мухаммадун илля расул, кад харат мин кабли расул. Това Умар каза, че аз търпех, аз на земята паднах и последователи казаха, ние знаехме, че този стих първи път слушахме и рецитирахме той в улиците. Ако някой пророк беше жив, това не беше правилно. Ако всичките пророци са починали, защо той не почива? Аз Умар казваше, защо имамите, аз Масия е жив на небето, тогава защо нашия пророк не е жив? Всичките последователи мълчиха за това, че всичките последователи имаха тази вяра, че Исус е починал. Затова обещание Масия алейхиссалату ва саллям също пише. Разказах това тази тема в един проповед. Аз Умар как починяваше на пророка, затова Ибн Умар каза,
че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хаджар Асвад и слува на Хаджар Асвад и много плаче. Пророк саллаллаху гледа, че Умар бин Хаттаб също плачеше. Пророк саллаллаху каза: о Умар, това е това място, където трябва да сълзи излизат. И така при Хаджар Асвад дойде, той слува и каза: аз много знае, че ти си един камък, няма вреда и няма полза от теб. Ако няма да гледах, че пророк саллаллаху слува на теб, и нямаше да слува на теб. А муслима отказа. И Умар разияллаху анху един път в Каба беше, той премина до Хаджар Асвад, той с каза, че ти си един камък, ти нямаш сила, ти нямаш никаква сила, но аз при заповеда на Бога слува на теб. И той така стана велик, че той знаеше, че Бог е един. Той нямаше търпение, че някой да прави равни с Бога. Наистина, той уважаваше на камъка на Хаджар Асвад. Той казваше, че Бог дал заповед да това ние уважаваме, а не това, че той е особен камък. Че ако Бог дал заповед, на всичките неща ние се слуваме на всеки нещо, защото ние сме хора на Бога, а не хората на камените. Той починяваше и вярваше в че Бог е един. Това е място за един вярващ, истински вярващ. Той мисли, че един вярващ на Хаджар Асвад мисли един камък, както други са другите камъни. Но той воява на Бейтулла. И той е силува на Хаджар Асвад, защото той знае, че моя Бог дал заповед да уважаваме тези неща. Но въпреки това, уважава на това място, въпреки това, че Хаджар Асвад силува, но той става със силата. Че аз съм човекът на един Бог, не съм човекът на някой камън. Тази истина беше, който Умар каза. Той удари на каза, че ти си нищожен. Ти си един камък като другите камъни в света има. Но мой Бог е дал заповед да воюва на теб, затова воюва на теб. Той напредва и силува на този камък. Хазрат Абдулла бин Умар каза, че Умар бин Хаттаб пита на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато идваше от Таиф, Джоана беше и каза, че он моя пророк. Бъде харам. Един ден казах, че прави един ден етикаф, който назар има, трябва да изпълняваме. Така учи пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сега това този човек каза, че един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям от Хумс ми дал едно момиче, когато последователи пленници бяха освободени, пророк саллаллаху алейхи ва саллям слуша, те казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям освободи на нас. Какво има? Те казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям освободи пленниците. Умар каза, че Абдулла на своя син отива при това момиче, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал на нас и освободи на нея. А Хузайфа, той имаше скрити неща на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в Табук, има една случка. А Хузайфа каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям слиза от камилата си, той имаше откровение и камилата седеше, тя стана и тя дърпеше своята вара взех и седи до пророка. И аз седнах, докато пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана и я докарах тази камила до него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, кой е? Аз казах Хузайфа. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че едно скито нещо искам да ви казвам, да не разказвай на другите. Че аз няма да рецитирам на онзи човек. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям рецитира на лицемерите, когато почина пророк саллаллаху алейхи ва саллям във времето на Умар, някой човек почиваше, за който Умар мислеше, че той е лицемер.
той вземайки на Зев, вземе се със себе си. Ако Зефа ставаше, тогава Умар водеше молитва намаз. Ако Зев вземе своята ръка, тогава Умар не водеше джанази намаз за този човек. Умар и как изпълнява предсказание на пророка, обещание Масия алейхиссалам. Аз Умар, който имаше истина, той имаше този вкус, той стана втория халиф. И всеки последовател имаше уважение. Кесро Кисрия, тези жени дойдоха при тях. Един последовател Кисра, те дадоха много злато и показаха. Той каза, ние няма, това не действа, че ние гледаме, че гривните на Кисра дойде при нас. Аз Умар дал тези гривни на един последовател да избъдне предсказание. Муслимът каза, че злато не е позволено за мъжете, но гривните на Кисра дадоха на един последовател, който той отказа. Умар се ядосва и каза, че това беше пророк съвсем каза, че аз гледам тези гривни в твоите ръце. Неговото злато, когато дойдоха дрехи на Кисра, Умар каза, че носи тези корон и дрехи, когато взе, Умар плача и каза преди някой ден Исра с тези дрехи и корон, и той беше царе на Ирана. Сега той тича в гора. И хората не знаят тези думи, че решим и злато не е позволено на мъжете. Един съвет, аз Умар за няколко минути каза да носиш злато и тези дрехи. Истина е за Аллах, страх от Бога е от Бога. Това нещо, ако да изоставяте заради Бога, това се има сваб. Абдулла бин Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в съня гледах, че аз стоя на аз извадя от един кладенец вода. Тогава Абу Бакър той взе един и две и извади, че той нямаше сила и Бог ще и след Умар бин Хатаб дойде и това стана голяма вода. Аз не гледах никой друг човек, който така върши, както Умар върши. Толкова вода той докарва, че хората изпиха и отидоха в своите къщи. Ибн Умар каза, аз слушах пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза, един път аз спах, че докараха един тенджер с мляко, че аз това излиза от моите ногти. И който стана, аз дадох на Умар бин Хатаб, после да искаха, че вие какво иска, и така каза пророк за знание. Аз Зайнул Абидин тълкувайки тази традиция каза, че фазлул илм означава, че една част от знанието и съня на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тези случки, които разказват, това трябва да казваме, че светските победи, които мусулманите имаха чрез Умар, и една част беше от знанието, който Умар получил от пророка саллаллаху алейхи ва саллям в Корана, че Маджмуъл Бахрейн, че всичките знания за този светски живот и за другия живот имаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И каза това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям докара съвършено учение за всичките атрибути за човека в този живот и за следващия живот, както Мусия каза, когато този пророк дойде, той съвършена истина ще докарва. Йоханна 16 и Умар това мляко имаше, че
че той имаше знание от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Муслим Мауд разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям пред него един път аз Умар в съня взе мляко и каза, че това е знание. Аз Саид Худри каза, аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза, аз заспах, гледах на хората пред мен представиха, те имат ризи, някои ризи има до гърдите и някои долу имат ризи. И Умар стои пред мен, той има риза, който дълга риза беше. После каза, какво означава това? За тази религия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на място разказвайки атрибути на последователи, зато Умар разияллаху анху каза, той в моя народ в религия най-силният е Умар. Малик бин Аббас каза, че Умар каза, гледайте себе си, първо това е Бог да гледа на вас, това е по-лесно за вашата оценка, това е по-хубаво, че да тежите себе си преди някой другия да тежи на вас и да приготвяте преди това. В този ден вие ще представи и всичките неща ще бъдат наяве в този ден. Хасан казваше, къде името Бога, той не беше в началните мусулмани и нито той не много хачеше, но той не се обръщаше внимание към светския живот и подчиняваше заповедите на Бога по строг начин. И за Бога той нямаше страх от хората заради Бога. Саад бин Вакас каза, къде има Бога, Умар бин Хаттаб, той не беше преди мусулманин, но знаех, че какво той беше напред от нас. Най-повече той се молеше и не се обръща внимание към светския живот. Шамир Абдулла каза майка си, каза Умар, когато отиде в Сирия, неговата риза беше неправилна. Да беше много риза беше дълга, който докосваше на земята. И от Рум каза, те носиха такава риза. Той изпрати това към Азриад и Ела. Там има един град. Ела до Сирия, до океана има един град, че той изми тази риза и там той ши тази риза. Да, също уктри камиз, катан, има много бяла дереха, докара двете ризи и представи уктри риза. От Умар взе тази риза и каза, че това е много мека дереха и каза, че дай на мен моята риза. Тази риза е по-хубава, който поправи риза, тази риза е по-добра. Аз Назми Малик каза, аз Назми това гледах, когато беше Амир Муминин, че неговите рамена на ризата шиха на 3 места. Друга традиция има Анас каза, че между раменена Умар гледах 4 пъти шиха ризата на Умар. Ще разказвам тази тема пак следващия път. Сега искам да разказвам за един починалия и ще водя джаназе, иншалла ще водя след петичната молитва. Доктор Тасир Мустафа Фазли Умар Усман, той беше лекар в миналите дни. В 70 годишнина той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Различните проблеми той имаше, но той имаше, той стана болен и така той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Господин доктор и неговия
един кузен на баща му, Сайед, последовател на баща му се дойде, но доктор Сайед Мустафа Сахиб, Гулам Мустафа Сахиб, когато беше учител, 1938 година той прави бейт на Ахмади. Когато третия халиф, Нусрат Джахан Ским каза, че да правите вакъф. Доктор Тасир баща, Гулам Мустафа Сахиб, доктор Гулам Мустафа Сахиб, в Карачи работи като цивил сърджен. Там той взе свърши работа и 1970 година отиде в Африка. И до 89 година той беше там, Гана, Найджерия, Сералун. Доктор Тасир Мустафа, когато свърши медицин, на малко 2 години работи в армия, след това Civil Hospital Карачи работи, след това Джина Hospital Карачи работи и след 1982 година за 3 години той дал своя живот вакф, Гана отиде. Там Тичиман хоспитал той беше, след това Осекоре там той работи. И баща му, тази болница беше построена от баща му. Той с баща си работи 3 години и учи сърджери. Той е много учен сърджен беше. Тасир Сахиб в Гана 23 години служи. 17 години в 17 Фазли Умар Хоспитал той служи. И 40 години той служи на джамата сватбата му. И Сайед доктор Музафар Шемсай и дъщеря Амтурауф беше, която Сърдада Амтул Хаким беше дъщеря на Муслимауд. Един син на доктор Сахиб, един син и една дъщеря има на доктор Сахиб. Жена Амтурауф пише, че когато аз отидох, когато той беше болен, че кажи Ислам на Хазур. Този път беше такъв нещо, че той каза последния Ислам. Пише в Гана, стана много болен, много болка имаше през нощта и много беше болен. Сутрин каза някой каза Ассаламу алейкум. Каза, че вратата е затворена, няма да излезе. Следния час каза, че някой каза салам на мен. И след това той стана здрав в Гана. След това каза, аз се молих за него. Казаха, че той ще има дълъг живот. Тя каза, много скромен човек, смирен човек беше. Не говореше зад гърба на другите. Ако някой казваше, той мълчеше. Брат доктор Сахиб пише, ние гледахме на болните хора. Той гледаше след отпуск, за другите лекари не гледат, че те идват в болница, затова аз гледам на тях. И той вземеше тази тежест на другите лекари на себе си. Много малко говореше. Секюрити амла и работници казаха, винаги усмихвайки и питаше и така отиваше. Обикновено с Ахмадите, болните хора, другите също. Много с добър начин отнасяше и без пари той гледаше. Някой идваше, освен болницата. Принципал Джамия Амдира пише, Башир Сахиб, че много пъти седнах с него. Много малко говореше.
И с много добър начин той говореше с мен. И такава смирение не гледах на друго място. В болницата с хората слушах такива неща. Много се радвах, че в болница има такива лекари. Преди разказах, той гледаше на болните хора. Понякога болница беше затворен, той отиде от дома си, излизаше от стаята си, пак дойде някой болен човек и вземайки на него, така докарваше, че той чакаше за него. Много помагаше на бедните. Ата Зубейр Саб тук chairman Humanity First. 2004 година, когато Африка отидох, в Гана и другите места, доктор Саб беше с мен. Ние отидохме в Бенин. Ата Зубейр каза, че една жена беше болна. Доктор Саб каза, питай на нея, какво има? Тя каза, дойдох да се срещна с халифа и каквото има, всичко харчих. Нямам пари да се връщам. Доктор Саб каза, 30,000 дайте франк по това време. За един месец беше заплата, който доктор Саб дал на нея. Анима Муса пише, че много смирен човек беше с мисионерите, отнасяше се много добър начин и обич. Един път неговата жена стана болна, неговата и лекува на нея. Че ние само отидохме да се говорим за него, парчи нямаме. Веднага извика на своя помощник и 100 рупии даде на него, че докарва и парчи. И въпреки това ни казахме, че не взе парите нас. Пише, той беше като ангел в естеството на един човек. Много мълчалив, в Масджид Мубарак идваше, дълга молитва се молеше. Доктор Музафар Чауди Сахиб, урологист в UK, който е. Той отиваше там да вакфязи. Каза, че много мълчалив, много добър човек беше. Много нови неща учихме от него, да помагаме на хората. Когато отидох да вакфязи и седнах за него, и той каза, седай до мен и отиваше на друго място. Въпреки че много пъти казах да сядайте тук. Вакилул Мал, Авал Тарик Адид и Лукман Сайф каза. Много раздаваше по пътя на Бога. Когато дойде в Пакистан, Тарик Адид по първо време след илан той даваше, идвайки първо той даваше в Дафтар Мал. Като пише, винаги на човечеството служеше, освен алопати, ако има нужда. Той лекуваше също с алопатик. Доктор Наим Сайб, той като инчарж, аз горе хоспитал, като пише, като мишен инчарж, 21 години той служи като лекар. Не слушах, че той почина. Много хора на това място и този град дойдоха. Те имаха много силна имаха за доктор Сайб и много плачеха. Казаха, че доктор Сайб беше много добър човек. Помагаше на бедните и беше много скромен и добър човек. И с книги на обещания Масията четеше и литературата на джамата четеше. След това доктор пише, че доктор Сайб Амди Абсалла Сахоре в сърджери много той работи.
плодове. Ние гледаме тези хора, които в Магриб Африка за лек идват в тази болница и в ясни дума каза за Муштаба, Тасир Муштаба, за доктор Муштаба хората знаят за него. Него баща беше тук и със същото име продължава. Той построи джамия до болницата. Доктор Сахиб един много добър човек. Имаше желание да служи на човечеството, използва своята професия за тези неща. Неговата баща и той имаше тези атрибути. Освен лек на болниците за бедните, с даваха пари за храна, също дадоха, че да имате сила и медицини дадете без пари и дадоха храна също. Доктор Гулам Мустафа Сахиб в Гана много служи, но доктор Тасир Мустафа продължи тази работа и аз също знае на Гана, хората на Гана, онези хора, които много хвалиха на него. Той с истинския вакф служи на човечеството и когато за мисионерите, когато отиваше, особено гледаше на тях и лекуваше на тях и гостоприемлив беше четвъртия халиф. Когато отиде за визит, той беше при него и за гостоприемство особено нещо беше при него. Той пише Ханиф Сахиб, той беше един ангел. Наистина той беше един ангел. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. За гостоприемство искам да казвам. Гостоприем тогава, когато жена също помага и неговата жена много е гостоприемлива, тя много служи на хората. Да се молите за нейния дълъг живот и да здраве и на техните деца да продължават добрини като него и те също да служат на своята майка. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر